Здравейте хора, вие пак сте с мен и в FC Mobile. Ето ми го отборчето. Нападателя ми 98, защото си продавам, може да си купя Бербатов 106. Бербо 106. Българската легенда. Може да се падне и Стоичко 105. И ще ви покажа мой нападател. Ето хора, за колко го продавам. Чакам. Не става. Много бързо, много хора го продават, много бързо го продават. Ресет тайма чакам. Аз докато слязате вече го продават 20-30 човека. Ето кой ще вземем. Бербата 106. И днес ще поразцъкаме малко Division Rivals пак на Head to Head. Не съм играл много. Да видим. Да видим. Опонента е по-добър от нас по купи. По статистика на отбора мисля, че ние го превъзхождаме. Да видим. 103 срещу 104, да. Ферплей да има. Сега. Чакайте, забравих да ви усиля звука да чувате. Малко избързахме с паса. Благодаря, не се получи това, което искам да направя. След ще го бием. За малко. Са промени, центрирания, подавания. Пресичащи пасове линии, коридори ще гледаме. Наистина вече става много хора пейтно имат. Взимат си много добри картички. Много добър пас за опонента. Зинедин Зидан спира и ни вкарват. Моя грешка. Курбан Диаш може да е спасено. Да видим нашия отговор. Как ще му отговорим след този гол. Време свърши. Добре, тук се да центъра за много лош спомням. Корнер. Оп, грешка на опонента. И не се възползвахме.
значи внимава опонент. Как е спасил вратаря? То с какъв вратар е? Вратаря му чисти. Разиграваме. Тук ще се борим явно за равен. Добре, равно топ. Може да измъкне победа всъщност. Какви обрати се направи в последните минути? Се помъчим. Рефера. Ако рефера ни даде малко повече прединка. Браво на пича, браво. Загуба тук. Трябва да го спъна, може би. Не, нямаше да направим. Ятни. Можехме да вземем поне равенно. Няма. И сега ми се изявилия матч. Победа. Победа на всяка цена. Просто хора не съм загрял. И сега ще ги скъсам всичките. Уха, превъзхождане по отбор, по купене, тъй че има надежда и да го бием. Много съм стигал легендари. Колко да беше? 3, да. Близо съм бил на 2-3 победи легендари. 2. Но тегави бяха. Много тегавички. Понят. Хакери аз още не съм срещал. Или поне не съм забелязал да има. И тук му вкараха много лошо изиграващата. Направо е само через. Браво, мачи. Ако може да го скипне. Вратаря се опита. Но в тази ситуация нямаше какво да направи. Да се взема само Бербатов. Чиби. Само да мога да си го взема, де. Един Бербатка. Един Бербатов. Какво направиш тук? Но ме пита човек. Не. Мале. Какъв е този Кантона, бе? Заслужен победа в резултата.
стана пак, бе? Пак кого трепах? Айде, не. Как ги вържа? Трябва малко да се концентрирам. Трябва да пускам трети гол. Се не се спепича. Чакайте я. Ето тук да дойде. Чути ли халамонтът? Значи... Кантето упорито, ма не бъдете упорити. Подай, бе. Парк Джисунг. Тук имаш си фалчи. Да ме вкарам вътре. Поредна загуба. Правилно. Браво, пича. И да ви питам, искате ли Brawl Stars? Да снимаме на Brawl Stars. Няма загуба. Браво на опонента. Браво на опонента. Просто без коментар. Игра си много добре опонента и заслужена победа. Аз простия. Ма не забравяйте, че играе без нападател. И то си е добър, ама сега не е като Мартинес. Мартинес центрираш му, пау с глава. Пауършут, пау мрежата. Аз този малко по-ограничен съм. Фейрплей трябва да има. Винаги го прави това. Добре, така трябва да играм. Да се похваля веднъж, то тогава ще се. Оставам се пред Рибери. И Рибери ще се възползваме от това пространство. И гол с Рибери. Рибери е просто уникален. Пакнах го, тренирах го. Натренирах го там. Уникален. Ставят му малко повече пространство и няма спирка. Уникалният Рибери. Уникален много.
Ех. Остана в опонента и пак остана в опонента. Все тези рикошици. Ей, гледай се. Ай, тук се осрахме много. Направо яд може да е 2-0. Добре. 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 Ние водим, трябва да се възползваме това, трябва да сме по-спокойни. Малко повече разиграване. Пак ще стане в опонента. Право на Ким Минджай. Гвардиол не може да се набягва много. И грешен пас. Какво направихме? Добре. Добра реакция. Добре. Би се следва от къде си 10. Айде да видим сега. Какво ще е тук. Ей, уриската. Пази то служи за... Нямам препоръчай ти, вратар. Вие в началото на видеото видяхте моя. Мисля, че не е много добър, май трябва да го сменя. Ай, ще пробвам такъв удар за вас. Ако вкарам, задължи... Абониране. Трябва да се абонирате. Не вкарах. Ето вкарах, трябва да се абонирате. Исках да се пробвам. Ама с този нещата бих пауърщовете. Мисля, че ако не се лъжим, това трябва да е... Скоро трябва да чуем крайния сигнал. Хора, не мисля още един матч. Направим, че напредваме много от времето и да ви оставам. Ще видим вече на други екип, който може да е на Brawl Stars. Ще видим. Нашият отбор е по-добър, по всичко са по-добри. По геймплей обаче ще видим. Звъняха ми.
Няма да мин така. Просто да обърнем всеки. Той чисти. Добре. Браво на нашия вратар. Може би тук се излагахме малко. Късмет, признавам. Добре. Няма да вкара така. Кой беше тази намисъл от вратаря ни? Айде. Сега е нашия ред. Риберито. Може да центрирам, но ще да пробвам да видите как принципно вкарам, но не се получи. Айде пак. Айде този път ще центрираме. Само обаче... Щен. Няма, пак оцелява опонента, но това е без значение. Защото е победа за нас. И айде хора, ще ви оставам. Бай-бай.